Привет на всички! Днес ще си направим една много вкусна пилешка марината. За целта са ни нужни 50 мл олио, 2 чайни лъжички червен пипер, една супена лъжица горчица, около 30 мл лимонов сок, една чайна лъжица мащерка и една чайна лъжица чесън на прах. За целта ще са ни нужни също така сол и черен пипер на вкус. Към купата с олио си изстисках лимона и добавих другите подправки. Сега ще разбъркам хубаво с ръка и след това ще добавя пилешкото към маринатата. Изглежда и нашето пилешко овалено в маринатата. Тази купа отива поне за 3 часа в хладилника. След това може да сготвим пилешкото. Клипа ви е допаднал и искате да ме подкрепите, ми дайте палец нагоре и се абонирайте за канала ми, където ще откриете много вкусни и интересни рецепти. Също така можете да ми последвате във Facebook и Instagram. Ще се радвам да прочета вашите мнения, препоръки и забележки отдолу в коментарите. Благодаря ви!